Богиню Всемайко, всевластна си ти, вековечна и всепогубваща Исорфеевия химн към природата. Земи, обожествени, превърнати в култ от населяващите племена, наричани траки. Руини от камък притаили следите на изгубена цивилизация. О, ти вода! Вода първична, вода невинна, вода нестихваща сила. Водата, господарка на руините, погълнала в себе си вълнуваща история.